България е важна част от Европа и вече е време валутата ни също да отразява това. Еврото не е просто паричен знак, то е символ. Символ на стабилност, единство и доверие. С приемането на еврото премахваме една от последните ни пречки за пълната ни интеграция в европейското семейство. С него пътуванията стават по-свободни, обменния курс минало, а бизнесът по-достъпен, по-конкурентен и по-свободен. Еврото не е само за правителства и за банки. То е за мен, за теб, за студентът, който учи в София, за предприемачът, който търгува със страни в еврозоната. С еврото твоите спестявания ще бъдат в по-стабилна валута, а цените по-прозрачни. Европейската централна банка осигурява стабилност, контрол върху инфлацията и силна подкрепа за другите банки. А в трудни времена това е котва, от която всяка икономика се нуждае. А България има нужда от котва и от посока. Еврото е нашият мост към бъдещето, към растежа и към хората. Време е България да поеме по този мост с вяра, с увереност и с Европа, заедно.